Проявата бе част от новата стратегия на туристическо дружество Сърнена гора за съвместни прояви с детските градини и училища. Да уважат игрите присъстваха началника на регионалния инспекторат по образование Донка Симеонова, Иляна Аргирова, старши експерт по предучилищно възпитание към регионалния инспекторат по образование и Георги Димитров, ръководител звено спорт за всички и спортни дейности към община Стара Загора. Децата показаха умения в различни игри, като най-атрактивно бе изкачването на изкуствената стена за катерене. Този празник се организира за първи път и за първи път дружеството отвори врати за най-малките деца, децата от детските градини. Надяваме се този празник да стане традиционен и всяка година децата да имат възможност да спортуват, да се докоснат до различните дейности, които предлага туристическото дружество и така да заобичат спорта, планината, туризма, да ги приобщим. И по този начин да възпитаме от тях повече любов към страната ни, към природата ни. Председателят на туристическо дружество Сърнена гора Григор Вътев сподели, че проявата е посветена и на 120-та годишнина от организиран туризъм в България. Децата от Обединено детско заведение Звездица направиха едно хубаво празниче, позабавляваха се и мисля, че всички трябва да са доволни, тъй като поне малка част от развиваните от нас дейности успяхме да им покажем, или това е спортното катерене, в случая в зала, което е само част от целия процес, свързан с катеренето. Това е една част, обособена в рамките на града, която дава възможност за тренировъчни занимания и последващото прилагане на придобитите умения в планината. Нашия колега Матей Йорданов доста добре успя да се справи, той има дългогодишен опит с ориентирането и показваме децата, предаде им част от своя опит, как да се ориентират, което е една много важна част от човешката дейност в планината, тъй като човек, когато добре се ориентира, малко е вероятността да се изгуби и в последствие на това да пострада. Всички дейности, свързани с планината, общо взето формират у децата една любов към природата, изкарват ги от града, карат ги да се движат, да бъдат на чист въздух, да видят животни, растения, каквито няма как да видят в града. Отскоро туристическо дружество Сърнена гора организира и специален клуб Планинарче, който има за цел обучаването на деца на теоретични и практически занятия, свързани с туризма в планината.